ми го прави. Здравейте, ютубъри! Аз съм Damage BG и днеска ще ви кажа нещо. Здрасти! Приключихме разговора. И до мен са заместник влогърчето. Ти как ще се казваш там? Ние сме всичките заместник. Аз съм Десито. Не мога да ви я покажа, ела насам. Тати! Може... О, сори мен. Искате ли днеска да говорим за костюми сме на Хелоуин? Не искате. Нали вече говорихте ви за това? Ама не костюмите. Хелоуин е след 2 седмици. О, 2 седмици, аз ще съм готе. О, да, мерси. Да, искам да ви покажа нещо. Вижте, това като го дръпнете, какво става. Каква става? Каква? Начин на Хелоуин, ти каква ще си? Аз съм готе. Аз или Самара Морган или пират, т.е. Аз ще съм с буза на Майнкрафт и тя май ще ми направи лице на Крипър. Главата, цялата глава, тук си направи едни дупки. Или може да съм на някакъв картон, е така, квадратен. Да Ама ако ме уреди с картон, ще по-лесно. Айде съм готе. Чакайте. Така, върнах се и ето е бузата на Майнкрафт. Това е предната Кликнете част. върху нея, нали? Ето я задната част. I love Minecraft. Съжалявам, че се вижда наобратно, но така ми камерата. И аз ще съм с тази буза и може да купим маркер, който свети и да го света там Minecraft. И ще бъде много яко. Тя ще ми е дизайнера. Тази и там. Да, ви извете приличам на някакъв моден дизайн. И ако искате да видите един клип на Хелоуин, кликнете ето тук. Аз да се нарисувам. И да, мерси, че гледахте този клип. Натиснете лайк, ако искате клип. Ние бяхме влогърчетата. Да, и такова... Йо! Аз съм влогърчето. И след малко ще се върнем, докато тя се нарисува, за да я покажа тази... След няколко секунди и вие ще ни видите отново. Чао! Не, чао, пауза. Пауза, да. Тук съм след известно време и тя още се прави там на сърца глупости. Стига шумка с тия пуканки, бе. Този клип ще е дълъг, защото ни е кеф този ден да правим клипчета. Нали? Да. Вижте каква шапка. Майкъл Джексън. Има коса. Няма ли да направи судна... Да, удата стъпка, ще да казвам. Удата, не я мога. Ще има клипче с моите колекции. Много готини. Какви колекции? Пистия косми на всекъде гледа. Козината ли си сменяш? Да. Гледай. Смея си козата всеки ден. Козина. This is a коза. Така, айде бе, още ли не се върна, какво прави тази? Я паузва и за малко, моля ти се, нужно ми е. Пауза за малко. Трябваше да паузирам клипа, за да се оригне. Гати изразът си. Това трябва да има цензура, моля ви се. Оригваме се заради... Не вино, а кола. Най-сетне! Ето това ще е нейната муцуна. По-хубаво нарисувано. С перманентен маркер Ами си го да. направим. Ето, чакай, ла. Това са. This Лаптопа is... на Деси. Лаза! Това беше от нас. Аз бях влогърчето. Тя беше Деси ту, а тя беше Гленда ту. Глендата. Да, и... Глендата. Аз съм глендата. Чао! Това беше от нас.